Здравейте, казвам се Иван Стойков от портала Моите пари. Нашият портал в сътрудничество с агенция Българ реклама организират зона финанси като част от международните специализирани изложби на хранително-вкусовата промишленост и хорека, които ще се проведат в периода 6-9 ноември в Интерекспо център София. Ексклузивен партньор на събитието е Unicredit Булбанк. И днес господин Димитър Пенков, ръководител бизнес клиенти в Unicredit Булбанк, ще ни разкаже повече за продуктите на банката, насочени към хранително-вкусовия бранш. Здравейте, господин Пенков. Бихте ли ни разказали каква е политиката на Unicredit Булбанк към предприятието от хранително-вкусовата промишленост и как виждате перспективите пред този бранш? Хранително-вкусовата промишленост е ключов сектор за нашата икономика и банката има подкрепяща политика към сектора. За нас това е един добре развиващ се сектор с много нисък процент на междуфирмена задлъжнялост, с много добри показатели. Основните перспективи пред него са свързани с износ, с развитие на нови продукти, които заместват чужди продукти в страната, вносни продукти в страната. В последните години има много сериозни инвестиции в сектора, които са свързани с покриване изискванията на Европейския съюз. Как оценявате присъствието на една банка като Unicredit Булбанк на подобен род изложения? Защо една банка, примерно, би било добре да присъства на такива изложения? За нас участието на подобен род изложение и да бъдем ексклузивен партньор в зона финанси е ключово и то съвпада напълно с политиката ни да предлагаме индивидуални решения на нашите клиенти. Форума ще даде възможност на нашите партньори, клиенти или потенциални клиенти от сектора да се срещнат с нас, с представители на банката и да обсъждат конкретни проблеми, които те имат и съответно да им помогнем да намерят решенията за тях. След като споменахте индивидуалните решения и индивидуален подход към всеки, в този ред на мисли бихте ли ни така представили с какви оферти бихте привлекли вниманието на изложителите, фирми, представители на хранително-вкусовия бранш? Това, което казах е, че ние търсим за всички наши клиенти индивидуални решения и нашият бизнес модел е устроен по този начин. Във всеки един наш филиал клиентите, юридически лица имат на разположение индивидуален бизнес консултант, който ги съветва и търси за тях най-добрите решения. От гледна точка на банката ние предлагаме пълна палитра от банкови продукти, които биха могли да задоволят абсолютно всички нужди в сектора и на клиентите от този сектор. След като така вашите потенциални настоящи клиенти казвате, че биха имали нужди, на които да отговорите индивидуално, и знаем, че в хранително-вкусовата промишленост се правят немалки разходи, капиталови разходи за оборудване, за транспортни средства, за суровини, ако щете, въобще за неща необходими за целия производствен процес. Какво на вашите клиенти бихте могли да предложите като лизингови схеми или други някакви схеми за обезпечаване на този процес като инвестиционни средства, оборотни средства? Ще си позволя да разделя вашия въпрос на две части. По отношение на капиталовите разходи, ние предлагаме пълна палитра и от инвестиционни кредити, които в голямата си част са в комбинация с различни европейски програми, и лизинг на транспортни средства и оборудване. Знаете, че Unicredit Leasing е една от най-старите лизингови компании в наша страна, доказан партньор с изградено доверие между клиенти и компания. И този тип оборудване, който компаниите от хранително-вкусовата промишленост или транспортните средства, които те закупуват, за нас са стандартен вид оборудване и процедурите, при които те се одобряват, са изключително бързи при много атрактивни конкурентни цени. Дали е лизинг или е кредит, при всички положения ние търсим взаимно изгодни
решения с клиентите и схеми за финансиране, които те разпознават като удобни за конкретните нужди на техния бизнес. Напоследък, ако мога така да кажа, стана популярно за възможностите за финансиране по програма Jeremy. Бихте ли така ни представили в тази посока банката, какво може да представи на, и да предложи на своите настоящи, ако щете, или пък бъдещи клиенти в посока възможностите на програмата? Програма Jeremy като цяло е един феномен в последните две години, три в България. Самия факт, че интересът към програмата е много голям, въпреки общата ниска активност на бизнеса в от гледна точка на инвестиции, показва, че когато имаш един добър продукт с една добра цена, ще се намери пазар и клиенти. В случая програма Jeremy подкрепи в две основни линии клиентите. Първата е от гледна точка на обезпечение, когато няма достатъчно по размер обезпечение или вид. И от друга гледна точка, разбира се, това е ценовото предложение, което подпомогна банките да дадат по-добро ценово предложение. Сигурен съм, че имате предложения и към представителите на хранително-вкусовия сектор и по различни програми за европейско финансиране. Нещо повече да ни кажете за тези възможности също? В момента, тъй като сме в края на програмния период, в момента отворени програми на практика са свързани с програмата за развитие на селските райони, където нашата банка е един от най-големите партньори, заедно с Националния гаранционен фонд. Имаме възможност да предоставим изключително конкурентни условия на клиентите, които трябва да изпълнят проект по тези програми. От гледна точка на обезпечение, от гледна точка на такси и комисионни, всъщност няма никакви такси и комисионни по сделката и ценовите параметри по лихвите са изключително конкурентни. Сега малко да се насочим към, нали, извън тези възможности за финансиране по различни програми. Бих искал малко да поговорим и за възможностите на факторинга за малки и средни предприятия. Тъй като до момента знаем, че банката предлага възможности, предлагаше предимно за големи бизнес, корпоративни клиенти, но отскоро така обръща поглед и към малките фирми, малкия и средния бизнес. Какво е новото за тях? Какво могат те да получат от вас в тази посока? Да, абсолютно прав сте, че доскоро факторинга се считаше за запазена територия само за големите корпоративни клиенти. На UniCredit Factoring, като част от UniCredit в България, заедно с партньорство с банката, успя да разработи един изключително добър и атрактивен продукт. Всъщност това е първият продукт на пазара за финансиране, и той се нарича финансиране на фактури. Факторинг финансиране на фактури, който е насочен към сегмента малки и средни предприятия. Държа да отбележа, че фирмите от хранително-вкусовата промишленост са доказани едни от най-добрите и предпочитани партньори точно за този продукт, факторинг финансиране на фактури. И в момента това е един изключително атрактивен продукт от гледна точка на ценови предложения, от гледна точка на ликвидност и от гледна точка на решение на много проблеми, които в момента сектор изпитва. Благодаря ви много. Ще ви очакваме да се видим в периода 6-9 ноември, Интерекспо център София, зона финанси, където ще могат да бъдат представени на всички представители на хранително-вкусовия бранш, всички тези възможности, които сега очертахте, за които разговаряхме. Благодаря още веднъж. И аз ви благодаря. Ще се видим там.